Не знам. Ей, страхотна шапка. Тя е за експериментите ми с щраусите. Какво става? Добре ли си, Майк? Чухме дънданията и си помислихме, че онзи звяр пак е избягал. Просто исках малко да си изтегна клющавото тяло. Майки, знаеш, че не трябва да вдигаш тежести. Много си малък, още вредно е. Но нали ти го правиш, Фил? Да, но Фил е възрастен. Поне физически. Напълно си права и освен това съм много по-силен от теб. На мен ми е лесно. Не можеш да ме разбереш. Нали ти не си 45 кг слабак? Майк, физическата сила не е толкова важна. Кажи му, Фил. Така е, не всеки може да има силата на мамут, да не говорим за умствените способности, талантите и прекрасния им външен вид. Да не говорим за безгрижното и разрушителното им поведение. Нали знаеш, че ако се счупи тази града, целият покрив ще падне? Това ми напомня на едно архитектурно чудо от миналото. Кро беше умен. Той беше смел. Живееше в семейството на стар неандертал. Кро сега е спомен за приятеля си Фил, открит от доктор Си Мамут в арктическия студ. Фил попаднал в айсберг, в дълбок и тъмен лед, но след това се събудил в 20 век. Та ето как ни връща Фил към ледените дни с легендите за Уливил и за момче на име Кро. Нова телевизия представя американския сериен анимационен филм Кро. Късият мост. О, какви велики мамути сме ние! Всички други бледнеят пред нас. Цялото ни несравнимо величие е като безценна небесна искра. Благословете имената Арл и Моджо. Не, Моджо и Арл, така е по-звучно глупако. О, не. На мен иначе ми е по-звучно. Мили мой Моджо, остава само една седмица до годишните мамутски награди за постижение в изкуството и до вечерните танци. Не бива да се караме за толкова дребни работи. Добре, ще се устремим към златния медал с великолепното си стихотворение. Ето къде сте били. Добро утро! Знаете ли, от векове наред празнуваме наградите за изключителни постижения в сферата на изкуството в прекрасното дефиле. И всяка година има пострадали при пътуването ни до там. Така че си мислех дали да не го празнуваме някъде другаде. Какво? Да променим обичая? В никакъв случай не бива да правим това. По-добре да загинем, отколкото да променяме традициите си. Сигурно сте прави, но въпреки това мога да ви дам честна съдийска дума, че който осигури безопасното ни преминаване до дефилето, със сигурност ще спечели златния медал за отлични успехи. Не може и тази година да ни пренебрегвате. Стихотворението ни е толкова вдъхновяващо и великолепно. Майната му на стихотворението. Моджо, хайде да построим мост. Това е невероятно, Кро. Примитивното ти изкуство е толкова свежо и вдъхновително, толкова значимо и проницателно, толкова величествено. Как да не е величествено? Това е тъпо. Напротив, що ме смерал да види културния прогрес, до който си достигнал благодарение на мен, няма начин да не ме награди с златния медал за отлични успехи за подпомагането на развитието на друг род. Какво това? Боб каза, че има дълбоко вътрешно значение. Трябва още сол. Кро, ти ще бъдеш центъра на вниманието при награждаването и вечерните танци. Танци? Боб обича танци. Съжалявам го, но само Кро е поканен. Той е първият човек, който някога сме канили на празненства. Ок няма отиде. Ок сърдит. Гог също сърдит. Ок по-сърдит от Гог. Чакайте! Момчета!
Трябва да има начин и тях да поканим. Ей, чакайте! Само си представи. Величествен мост, издигнат като възпоминание за славата и награждаването ми за златни медали за отлични успехи. Представям си го, но ще бъде много опасно. Знаеш ли какво, Моджо? Аз ще го проектирам, а ти ще строиш. А, не. Ти ще строиш, а аз ще го проектирам. Ти ще строиш. Не. Ти ще го строиш. Не, не и не. Май стигнахме до безизходна ситуация. Която има само едно решение. Трябва да накараме някой друг да ни построи моста, Моджо. Някой от другите мамути, може ли? Не става. Те ще ни помогнат, но след това ще трябва да си поделим заслугите. Прав си, ако някой въобще заслужава признание, то това сме ние. Дали Ок каза правим кули камъни и ни поканят на танци? Да, но ако използва ок за камък, ще получи покана с юмрук в лице. Човеците? Не, дори не си го мисли. Прекалено обидно е. Прав си, никога няма да се унижим така. Разбирате ли отвратителни буклуци такива? Но и много полезни малки човечета. Ако ни построите този мост, ще ви поканим на танците. Гок обича танцува. Значи се договорихме. Много се радвам, защото не издържах повече на тази справка. Какво става, Ок? Ние сключили сделка с мамути. Можем отидем на танци, само трябва построим мост. Звучи чудесно. Един въпрос. Какво това мост? Сега, първата ви задача е да измерите широчината на дефилето. Един от вас трябва да мине от другата страна с въжето. После ние с Арл ще извършим измерванията. Добре звучи, но как да минем от другата страна? Чудесно хвърляне, Арл. Все още имам добър замах с хълбота си. Дърпайте! Това е разстоянието от единия до другия край. Хайде сега да я измерим. Просто ще го измерим мамутски дължини. Готов ли си? 1, 2, 8. 9, 10. Само толкова ли? Нали започнахте да мерите с задните си крака в началото на въжето? Не трябва ли да добавите още една мамутска дължина? Замълчи, човеко. Не се нуждаем от помощта ти. Мисля, че сгрешихте. Ние не допускаме грешки. Мостът трябва да е 10 мамутски дължини. Мостът ни чака. Отивайте да донесете строителен материал. Ние намерили добър строителен материал. Да, много вкусен. Пазете се! Вижте какво направихте сега. Как да видите дали падащото дърво в гората издава звук, когато няма никой около него, като вие винаги се навъртате наоколо? Ние носим строителни материали за мост. А аз се опитвам да спечеля златния медал за отлични успехи. Строителни материали за мост ли казахте? Това е много необичайно начинание за вас. Освен това, манго, ананас и мъх няма да ви свършат работа. Така ли? Виждате ли, някои материали са по-здрави от други. А мангото не е издръжливо. Нуждаете се от дърво. Дърво по-издържливо от манго, значи вземем дърво. Манго по-вкусно. Хората определено са застрашени от изчезване същества. Виж, Гок, намерихме дърво, сега го вземем. Да разпечеля златния медал за отлични успехи. Ей, голям мамут слез от дърво. Моля, трябва ни пръчка за мост. Слушай, приятелю, ще ти трябва нещо по-голямо от това. Колкото по-дебело е дървото, толкова по-здраво е то. На вас ви трябват големи дънери. Пази се! Пън. От
Действително, не само не издаде звук, но изцяло изчезна. Ако беше дошла по-рано, щеше да видиш и безмозъчни хора. Виж, ние носим голям пън за мост. Чудесно! Оставете го там. Подмазвач такъв. Хайде сега, къде ни е моста? Остава по-малко от седмица до награждаването. Още не сте ни казали как да го построим. Нали ви дадохме дължината? Какво повече ви трябва? И да не забравите, че той трябва да е равен на 10 мамутски дължини. Много ни помогнаха, няма що. Това е така. Кро! Кро! Здрасти, Пака. Спрете! Вече е късно. Безнадежно е. Пъновете непрекъснато ще падат. Това хубаво. Хайде, трябва да подготвиш още творби за награждаването. Не сега, Пака. Опитвам се да построя мост. Без подпори? Подпори ли? Наклони се настрани, Ок. Продължавай. Виждаш ли? Като няма подпора, пада. Сериозно? Имай ми доверие. Подпри се на това. Видя ли? Сега вече разбрах. Трябва да държим моста вдигнат с тези подкрепящи работи. Няма да ми използваш работи на Ок за мост. Великолепно! Страхотно! Чудо, подобаващо на величието ни. Обаче има нещо, което трябва да ви кажа. Не сега, човеко. Ще минем ли Моджо? Ама разбира се. Стойте тук. Да, 10 мамутски дължини. И всяка една от тях е прекрасна за изминаване. Въпреки, че можеше да е малко по-здрав. Струва ми се, че мостът не е завършен. Знаеш ли какво значи това Моджо? Че няма да получим наградата си. Закрепихме я! Спасени сме! Не бъди толкова сигурен. Според закона на Хук, тежестта има пропорционален ефект върху структурната деформация. Което значи? Че градата няма да издържи. Хората никога не са разбирали добрите качества на стресовата структура. Фил, в случай, че не си забелязал, трябва да ти кажа, че таванът съвсем скоро ще падне върху главите ни. Винаги можете да помолите някой по-стилен от вас да го придържа. Открила съм, че мислите са по-силни от мускулите. Дори смазаните мисли ли? Като започнахте на тема мозък, се сетих, че тогава неандерталците бяха обявени за безмозъчни. Как можахте да допуснете тази грешка, табаци такива? Съсипахте моста ни. Ние правили това, което мамути казали. Можем просто да го дължим. Да го дължите ли? Да не би да намекваш, че не сме го измерили правилно? Не е възможно да сме грешили, ние никога не грешим. Но ако другите мамути си помислят, че ние сме допуснали грешката, Арл, Какъв хубав мост! Изглежда малко нестабилен, но непременно трябва да мина по него. Чакай, още не сме го завършили. искаме той да отговаря на най-високите мамутски изисквания. Браво! С подобно отношение ще спечелите 2 златни медала за отлични успехи. Трябва да направим нещо, Моджо. Не бива да оставим съдийката по награждаването да загине, преминавайки по моста ни. Прав си. Така само можем да й паднем в очите. Може да има и друга възможност. По-живо, новият рамков мост трябва да е завършен до утре. Рамков мост! Съединена структура от единични материали. Ние ли трябва да вършим цялата работа? И запомнете, той трябва да е... Да, знам! Равен на 10 мамутски дължини. Можем да успеем да ги научим на нещо, Моджо. Не се притеснява, Ок построи рамков мост. Чудесно! Ч-У-Д-Е-С-Н-О. Златният медал за отлични успехи се присъжда на Стимър за изключителните му знания по правопис. П-Р-А-В-О-П-И-С. Какво строите? Рамков Ок.
Едва ли ще е достатъчно стабилен. Рамков ок, стабилен. Щом дребен мамут толкова умен, защо няма Рамков на негово име? Може и да е така, но поне знам как се пише покривчица. В-О-К-Р и В-Чица. Браво на теб, Стимър, но можеш ли да ни обясниш как да построим рамков мост? Разбира се. Знаеш ли какво е триъгълник? Това е най-стабилната структурна форма, известна на мамутите. Това е квадрат. Квадрата. За да стане триъгълник, ви трябва пресичаща града. Точно като подпорите, които Пака ни показа. Аз проверя дали силен. Добре, става. Странно. Пак е къс. Мамути може искат да скачат до друг край. Какво? Човеците пак са оплескали работата? Не е възможно. За втори път саботирате моста ни със строителните си грешки. Да им се отрежат палците. Моджо, забрави ли, че непременно трябва да имаме мост за награждаванията? Този път трябва да се уверим, че човеците няма пак да оплескат работата. И ние ли трябва да работим? Не ставай смешен. Щом поставим новия си арков мост, равен на 10 мамутови дължини, Златният медал за отлични успехи ще бъде наш. Нали така? Пускайте! Долу вече много мостове, скоро напълни дефиле. След малко започва награждаването, Ерл. по-бързо глупаци такива, по-бързо. Не стига до другия край, прекалено къс е. За последен път ти казвам, човеко. Че не сме допуснали грешка при измерването. Никога не допускаме грешки. Добре, задните ви крака са от началото на въжето. Тръгвайте. 1, 2, 9, 10. 11. Нали ти казахме, че не сме сгрешили? Задните ни крака са на края на въжето, а ти се съмняваше. Възможно ли е това, Моджо, ние? Дали? Да, една мамутска дължина не ви достига до завършването на моста. Моджо, другите идват. Не бива да им казваме, че мостът е прекалено къс. Но ако всички загинат, няма да има кой да ни ръкопляска на награждаването. Иначе какво? Да признаем грешката си ли? В никакъв случай. По-добре да... Точно така. Изкачайте, приятели, мамути. Ние с Моджо настояваме първи да минем по моста. Така ли? Но нали... Това е единственият ни изход. Но мостът не достига с една мамутска дължина. Ще се прибият. Какво? Не може ли да предотвратим тази трагедия? Да не говорим, че това би провалило награждаването. Знаеш ли, Моджо, най-вече ще ми липсва приятелството ти. Зная, Ерл, зная. Ти си ми като брат. Че нали сме братя, бе, Моджо? Трябва да ги спра. Но ако още един мамут стъпи на моста, той ще подаде. Права си. Внимавайте, момчета. Виж каква смелост, момче. Това е напълно безсмислена постъпка, разбира се, но въпреки това е храбра. Краят наближава. Само една мамутска дължина не ни достигна. Какво? Мостът май се оказа по-устойчив, отколкото предполагахме. Нали все пак сме гении. Може би всичко е наред. Може въпреки всичко да ни наградят. Може би. Скачай, Моджо, скачай! Моджо! Скачай! Пусни ме, Ерл. Няма, ами приятелството ни, нали сме братя? Брат ти предпочита да е бил единствено дете. Сега ме пусни. Хайде! Трябва да минем от другата страна. Боб каза, че отива, ако ни дадат пари. Добре, сега завържете края за една от градите. Махай се от мен! Махай се!
изобретателно направиха примитивен въжен мост. Добре, подгответе се за награждаването. Тишина, тишина, моля. Златният медал за отлични успехи се присъжда на... Нас не гледа у нас. Това може да значи само едно. Ър и Моджо. Да. Тъй като толкова много ни помогнахте, бихте ли връчили наградата на първите немамутски победители? Кро, Ок, Гок и Боб. Спечелихме! Ок ли спечели? Не. Наградата ли? Давайте на тези човеци. Значи, хората са спасили мамутите. Вие обаче никога не бихте спасили човек, нали? Напротив, сетих се за един друг случай, когато... Помощ, Фил! От моята помощ ли се нуждаеш, Майк? Трябва само да приложа върховната си сила. Бързо дай нещо преди да се уморил. Не бързайте, в страхотна форма съм. Прав си. Той е толкова силен, че може да стои така цяла седмица, докато търсим нещо, с което да прикрепим гредата. Разбира се. Цяла седмица? Не, чакайте малко. Няма наистина да го оставим, нали? Разбира се, че не. Но не е нужно да му казваме веднага. Приятели, върнете се. Не съм чак толкова силен наистина. Освен това започнах да огладнявам. Майк, Сесилия! Гледахте Късият мост. Епизод от американския сериен анимационен филм Кро, представен